Силвия Гергинова. Заповядайте. Най-добрият акордеонист на Самураново, Дупница, Бобошево и въобще цялото околие. Алчумен. Мейси Георгиева от Самураново. Славия Младенова от град Шумен. Няма е. Преслава Господинова от село Малина, община Генерал Тошево. Няма е. Благодаря ви. Благодаря ви. Значи, друг има ли някой? Да кажете, има ли някой? Добре, да продължим. С Емили Виячева от град Самураново, Народно читалище Пробуда, вокален педагог Силвия Гергинова. Заповяда, Емили. Сега има една песен, която тя ще изпее. Заповядай, заповядай. Една песен, която ще изпее, се казва Сама Мома. Тази песен е специален поздрав за господин Христов. С пожелание момата да не остане сама. Mama,
аплодисменти и специални поздрави от господин Христов. Каза, че ще увеличи, ще даде една точка повече. Заради поздрава. Сега, Габриела, Габриела, заповядай. Габриела Станева, 12 годишна от град Варна. Вокален педагог, Кичка Христова, аплодисменти за Варненската музикална школа и за госпожа Кичка Христова. Габриела, ти си. Believe.
изпълнено. Аплодисменти за тези две красиви дами. Две дуетни песни. Поклонете се. Ти ще се поклониш. Те се казват Катерина Чавдарова и Петринка Петрова и са от Свиленград. Общо са на 14 години. Аплодисменти за тях.